отношение според света на кожата, според това как се приспособяваме към този свят. Това бялата раса яви си ядат лимец, т.е. той е хляб, пшеницата е направен за тях. Но оризе е направен за изключите. Хлебното дърво е за Африка. Това по всичко си има място. Така че прочетете я тая, тя е хубава статия за риската раса, за да видите на каква степен и колко малко му трябва на човек да стане ангел, ако се е добил. Но обязателно добродетелите, защото иначе се спуска и задминава останалите раси на духа. Искам да кажа за моралната чистота, да има скажа този случай за в Тунис. Много ме е впечатлил. Понеже, внимавайте, казва, прекрасно беше преживяването за 10 дни в Тунис, където отидохме. Бяхме поканени от българската общност, която е там, и специално от женската част на българската общност. Нашата съпроводителка каза така. Внимавайте тук, защото като видят дал човек, обичат да го лъжат. На всички бели им казват франки или французи, няма никакво значение, разбира се, но внимавайте много. И тя това им прави впечатление, смята, че като излъжат, това е геройство, това е много хубава и това постъпка. Дали ще излъжат, там се казва картина, с един денят, с 100 денят или с 1000, няма никакво значение за тях. Влизаме в един магазин още първия ден, като видяхме първи така. Горе-долу ги опознахме, влизаме вътре и купуваме барани, още нещо и мандарини. И гледам сметката, пише той, апарата не му работеше на момчето, 3,50. Давам му 10 динара, който се бъде около нашите 10 лева. И фактически той бърка и аз в момента, в който пое парите, разбах с една усмивка, хубав млад мъж, с ангелско лице, дори много бял, не му лев. И се усмихва така с едни хубави очи, светло кафяви, така широко отворен, веднага може да му имаш доверие. Прекрасен човек по машин вид, малко момче, и ми се усмихва, добре, и взимам стотинки една шеп и ми ги дава в ръката. Взимам ги в ръката, подреждам го в очите само за 3 секунди, за да му кажа, че абсолютно ме излагам, но без думи, и ги пъхам тези години в джоба. Когато след това ги извадих и с филмина ги гледаме, той се сложи още 5 отгоре динара и става сметката 8,50 и е върнал само 1,50 на много жълти стотинки, за да се види, че са много. Така. И си замок там. Значи не външния вид, веднага може да те подведе и той остава доволен. И двете страни са доволни. Аз съм доволен, че ме е излагал, защото знам, че Бог ще ми компенсира нещата 100 пъти, 500 пъти, 1000 пъти. На мен, на тук не. Но, и когато ми излъжат, когато ми измамят, наистина аз съм щастлив човек. Защото знам, че на другия ще се върне 10 тонно с обратен знак, на мен са положителен знак. На другия ден отиваме на пазара и виждаме на една сегия пак един човек подава такива работи, искаме да купим маслини. Силвина каза, да, тия маслини, така сочно, колко половинка на килото, разбрахме се. Той е френски, между другото, говореше човека. Обаче той имаше физиономия на един герой от Али Баба и 40-те разбойници, но не на Али Баба. Нали? Да. Същата физиономия така. Една мрачна физиономия, груба. И аз викам, той човек така. Веднага човек може не печели доверието на човек. Обаче какво става? Силни наплаща и си прибира монето, но вместо да го пусне вътре в чатата, плъзга се по край чантата, тя мисли, че е вътре, защото тя така го слага и пада без да го види нито тя, нито аз. И тук па той не е видял човека в момента. Обръща ми си тръгва. И по едно време той вика, мадам, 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 атасион, атасион, там, нещо си му опира нещо. А, навежда се човека, взима го, той имаше различни видове работи и го връща на нея. Можеше да си замълчи, да си го прибере тихо малко, нали? И ще така, в навалицата. Това е арабски пазар и изчезваме край. Но той го отдаде, следователно. Господ не гледа на лице, той гледа на сърце. Това беше честен човек и веднага получи благословията на Господ. Още една притча, само ще кажа. Един дервиш,
влъхва адрес Източен Софи, отива на Баня. И сега той е младец, духовен човек и никой няма право да му иска пари. Трябва да го нахрани, да го напои и да го изпрати с поздрав, защото където влиза такъв духовен младец, то осветява веднага и благославя мястото. Той влиза, изкъпва се от банята и излиза и баничията му вика: плати, колко струва 10 гроши. Той казва: знаеш, аз съм София, съм Влад, аз съм, нямам пари. Какви пари искаш от един да ядиш духовен? Той казва: плащай, няма да си тегнаш от тук. На телевизия и не си. И казва така: плати поне половина. Искам 5 гроша, но искам да платиш нещо. И той ви каза: момент. Господи, дай ми 5 гроша, за да платя на баничията. Банята или събори банята. Да, няма. С казването на това баня, буф! И банята става един куп пяски и тух. И бачите ми, какво направим? Ти лут ли сега за 5 гроша? И той казва: ма ти това искаш, а не аз. Егоиста не е чист човек. И затова има много примери. Един пример от Тунис пак ще дам. Там хората, вероятно не само там, понеже скоро бяхме там, ми направи впечатление. В домовете им се изливат тонове белина и като влезнеш просто, за да малко човек да припадне от острата миризма на белина, а навън няма кошите за боклуци, няма сметосъбиране. Тоест има, но явно не е толкова регулярно. И едни котараци раздърпват едни найлони, които насякъде се разнасят на неща. В същото време мъжете, които явно нямат друга работа през деня, сядат там и си пият кафето. И нас това не беше много чудно. Просто един огромен контраст. Значи вкъщи да се грижим за чистотата, на нас да ни е добре, обаче навън какво ми не ни интересува. Това до някъде ние го имаме. И това е вид егоизъм. Във всеки един аспект егоиста, който гледа само за себе си, той не е чист човек. Имахме една комшийка, като бях малка. Тя живееше на 8 етаж и денонощно изливаше манджи, изтупваше всякакви неща, изливаше всякакви води, а от тя беше перфектно чисто. Тъй, че чистотата наистина трябва да пренесем и да разширим това нещо малко повече, защото не е само нашия дом, това е нашия квартал да погледнем. Площадката, която живеем скоро, в София, не знам кога беше, миналата зима ли беше, бяхме на гости на един вход, който просто се изумихме. Ма то сакси, ма то красота, ма картини. Е, така както тия галерия, цяла картина галерия в мазето, направили си място, къде да се срещат хора. Помниш ли ги? Да, да. Уникална среда за живеене са се създали тези хора. Ама защо се създали? Защо се създали? Защото бяха колектив. Значи целият вход няма тоя да се кара с тоя, няма долния етаж да се кара с горния. Всички бяха в съгласие и мир. И вика, ние тук на плазницата, долу в мазето, където сме го направили, ще се събираме всички те. Тогава видях, това наистина е колектив. Това не е стадно съзнание, това е колективно съзнание. Всички са личности, всички се уважават, всички те работят. Вика, ние всички излизаме от пет пред Бога да окажем градинката. Няма такъв, който да дойде и да каже: момчета, вижте какво, ето ви 20 лева, вие работете и моят дял. Не, той трябва да дойде лично да го пипне. Вика, може да изчисти един квадратен метър, може само да направи обойка, но трябва да направи лично. Значи, пак опира до какво? До обединеното човешко съзнание. Значи, чистотата поражда чистота, наистина. Е така. С това вътрешното се изявява навън и външното би следвало да се изяви навътре. Те са неразривно свързани. Така че, това ни направи впечатление. Изключително не бяхме виждали нито такова стълбище, нито такова мазе, нито такива входове. Но, значи, всичко опира до те наречения човешки фактор. Не до нещо друго.
до мисленето на хората, които вече са се обединили, които всички са станали един хубав и прекрасен колектив. А знаете, че не българите, она духовна част и субстанция от тях, ако направят един колектив, то е диамант. То е абсолютно неразбиваем. Защото на едно нише съзнание, какъвто и да е колектив, можеш да ги подкупиш. Можеш да го подкупиш. Можеш да го подкупиш с една шлемечу, с една пира. Но он, който е израсъл духовен, като стане от изградени личности един такъв колектив, Бог разчита на него. Няма подкупи, ако щеш царския дворец да му го поднесеш и да му кажеш, ще го получиш. Мерцедес последен модел. Той казва, аз не искам. Аз искам всичките да добруват, аз съм част от цялото от този колектив. Това е чистотата на мисленето, на действието, на думите, на делата и на чувствата. Иначе човек, сега живеем, казвал съм го и пак ще го кажа, не ние вече духовните хора, които са се отказали от месото и от трета работи и вървиме нагоре, но по принцип човечеството все още, читерем и учителя Бенисадоно, за да не бъде благословен и да поема 50-50 с него, ако има някакви укори, той казва, това е последната, най-висшата степен на скотско съзнание. Тоест, ние сме още в животинското съзнание, защото се храниме с нашите по-малки братя, животните, които заслужават по-добра съдба и бива да бъдат изпращани като хората. Но когато спрем да пием алкохол и да се храним с месо, преминаваме в първо човешко измерение, което ни чака оттатък. Не ангелско, четвърто и пето, както си мислят хората, а сме в първо човешко измерение. Това е. И тогава ставаме още по-чисти. Сега, тук-таме, само се попълват местата, но трябва да минаваме и да си помислим това. Казвал съм го и пак ще го кажа. Преди 5 години, когато ме питаха, защо съм вегетарианец, жалих слуха им и казвам, за да бъда физически здрав, ето виждате ме, не пия лекарства много десетки години, мога да направя 20 лицеви опори, мога да тича, мога да се катеря по планината, просто се чувствам добре. Но сега вече казвам, казвал съм го и пак ще го кажа, всеки път на последните наши беседи и лекции. Не искам да участвам в абсолютното и съвършено престъпление на човечеството, наречено убийство. Просто не искам. Провеждам кампания да се забрани изцяло ловът, защото с изключение на тия ескимосите и при негрите, ако няма какво да ударят. Но все-таки и те ще могат да бъдат нахранени в следващите няколко години от човечеството. Без да убиват тюлените, и без да убиват белите мечки на север или пък животните в джунглата. Но това е самата истина и ви я казвам в прав текст. Малко да се върна на колектива, защото от 4 години за това работим, за изграждане на тези групи на светлината. Но наскоро в Старозагорските минерални бани Спас Малък, който за съжаление няма да е с нас, утре мисля, че беше предвидена някаква лекция. Но той говори и каза няколко... Всъщност не, Живко Желев го каза това. Живко Желев беше за квантовата физика. И това нещо изключително, защото нали знаете, каквото долу, това е горе, каквото горе, това е долу. Микросвета, макросвета и всичките неща. И значи какво се случва и как работят нещата. Представете си една сфера или един кръг. Точките, които са на повърхността на кръга, имат ограничен брой възможности за взаимодействие с точките, които са около тях. Нали? Защото те са на повърхността. Но в един момент някои от точките получава импулс и започва да се движи към центъра. Колкото по-близко е до центъра, толкова повече възможности за взаимодействие с хиляди точки има около себе си. И в един момент така става, че ние ставаме поливалентни. Ние имаме безброй много валенции и възможности за свързване с други души. И това е процесът, който тече.
Ние започваме да, всичко, което правим. Нали, Асен, толкова много хора вече работят, толкова много групи в момента се създават и принципът е точно този. Този човек започва да се свързва с точките, които са около него и започва да ги дърпа. И те идват към центъра, те привличат и други към центъра. И така всъщност, това за което наричаме семейство на светлината, то започва да се формира. Нали така? Да. Не знам как не съм права. Да. Така, тъй че това, което правим, трябва да правим с огромна отговорност, защото крайна сметка не сме един отдел. Не сме сами. Естествено. Да. Малко за храната да се върна още веднъж. Ами, кажи за храната. Ти каза за месото. Чистата храна всъщност е сатвичната храна. Утре Таня Грандева, доктор Таня Грандева ще говори за храненето, тъй че аз тук всъщност много малко ще кажа. Но най-чистата храна, това са плодовете. И има още едно нещо, което Спас Мавров потвърди, което Георги говори от доста време насам. Сигурно сте го чували Георги да казва, че бирата е най-вредната алкохолна напитка. Спас Мавров каза, че в тангризма, за да минеш едно ниво по-нагоре, след като си стигнал до определено ниво на посвещения, трябва да спреш да пиеш бирата, да спреш да пиеш вино. Какво се случва всъщност при бирата?